Волейболистите на Хебър отстраниха Монтана и се класираха на финал в Суперлигата. Момчетата на Александър Попов се наложиха над Монтана с 3-2 гейма в драматична трета среща от полуфиналните плейофи в първенството, която се игра в зала Васил Левски в Пазарджик и продължи повече от 2 часа. Така Хебър спечели полуфиналната серия с 2-1 успеха и подчерта билета си за финала, където ще срещне шампиона Нефтохимик Бургас. Двубоят бе повторение на 5-геймовата битка в Монтана, но с още по-голям заряд и емоции. Напрежението си каза думата, като се отрази и на двата съперника, а това доведе до интересни обрати и поддържане на интригата до края на срещата. След пълна хегемония на домакините, първите 2 гейма, в третия играчите на Монтана показаха различно лице. Тимът на Даниел Пеев забеляза, че посрещането е основният проблем на пазарджишкия тим и това бе максимално използвано от противника. Тайбрека бе изпълнен с драматични моменти и надлъгване, но в крайна сметка момчетата на Александър Попов спечелиха мястото си на финала съвсем заслужено. Финалът започва тази неделя на 11 април. Серията се играе до 3 успеха от 5 мача.